Хо-хо. Kimi, gadang cikun. Ай, мам, много ви обичка, вижте ми ги. Да свали ви. Да имам нови светки от Телелан на Hello Kitty. И е трябвало с време през годините да надграждам. Аз не съм бил... Аз юдове. Мяу, мамалено, мяу, мяу, мамалето. Мяу, мяу, мамалено, мяу, мяу. Ена това танц му върви. Подариха такива розови. Кют фибиски, които само се фащат от другата страна. Свали, много яко е яко, нали? Телефона лак. Успех ти звъни била с по-светска битка? Да се удара сама пред ведно. Ура, ударих се. Donde sí. Харесва ли ви? Замускам тебе. Ухо заболяха малците. Заболяха малците от този телефон. Няма да гледам повече, няма да сма. После.